Това са Данито и Люба, нашите нови звезди. В момента Данито приготвя вечерята. И сега ще избухне неочакван скандал между тях двете. Да, няма защо сега това нещо има такова нещо. Как защо бе, Любча, нали трябва да те яде бе душа? Ами не знам. Ти не искаш да те ядеш? Гладна ли ще Ами седиш? искам. Как ме не Ами го искаш? накарай. Любча, аз само тук ми прави такова проблеми, аз ти не искала да И аз ядеш. вече не О, знам. аз ще писна вече просто. Не мога да разбера тебе, бе. Значи не иска да яде и не иска, бе. Ти му казваш, отивай да ядеш, тя ми казва, Вики, не съм гладна. Не си гладна, бе, Любча, нали? Сега те прибрала давко и трябва да ядеш, бе. Аз вече отдавна завършил училище. Добре, да от лекции извън прибите. Това бяха нашите планове. Ще имаме още по-добре. Очаквайте следващия път още по-големи интриги между Люба и Данито. Гледайте нашия канал по VIPBOX и ви очакват много изненади и награди. Чао, чао! Това беше от мен. Тяхния Big Sister. Трябва да се